Казвам се Илия Танасов, преподавател съм в Стопански факултет на Софийския университет. Бакалавърската ми степен е макроекономика, след това магистър завърших финансов менеджмент, доктор съм в политическа економика, специализирам съм в няколко чуждестранни университета. Основните ми научни интереси са насочени към поведенческата економика, теорията на економическия растеж и математическата економика. В Стопански факултет преподавам от 2017 година, подобрявам упражненията по микроекономика 1, микроекономика 2, а отскоро и лекциите по микроекономика 1. Също така преподавам поведенческа економика, корпоративна економика и в свободното си време обичам сходките по планина, обичам да слушам музика, обичам да рисувам и разбира се обичам страшно много да чета економическа литература. Желанието да помогна на хората със своите знания, да живеят по-добре, желанието ми да помогна на нашата страна и на определени хора да извършат по-добър и по-прецизен икономически анализ с цел отново извършват по-добра икономическа политика. Защото един от основните проблеми на икономическата политика е, че тя се изпълнява от политици, а не от икономисти. И зад нея много често липсва наистина здрава научна основа. Да, до някаква степен успяваме, ако не в Стопански факултет, да адаптираме икономическите дисциплини, които се преподават към новите студенти, но не напълно перфектно. Това е така, защото колкото да се опитваме да бъдем гъвкави и да се опитваме да се справяме с предизвикателството на пазара, винаги съществува някакъв лак между това, което бизнесът изисква от нас и това, което ние преподаваме. Този лак, разбира се, е доста късто в Стопанския факултет, но все пак го има. Опитваме се по всякакъв начин, дори по време на онлайн обучението, да модернизираме преподаването, да го направим максимално интересно за студентите, но не винаги успяваме. За съжаление, освен това, техните нужди се променят, особено сега в дигиталната економика, в дигитализиращия се свят. И ние трябва все по-добре и по-добре да се опитваме да се адаптираме към това, което се случва на пазара. Бих му казал да чете повече. Защото той четеше доста.